Приземяваме се край местността Казмера до Казанлък, за да чуем причината за това сериозно ПТП от един местен жител. Искал 3 лева за вино. Не му дарихме. А, що? Обаче той демнал този човек, където дойде от Германия. Но гости дойде при нас. Не знам как взима ключовете. Кръстев, ти разбираш ли какво стана? Е, как? Традицията в махалата повелява. Поискат ли ти 3 лева, по-добре им дай, инак... Не знам как взима ключовете. И набързо той облече се батуще и запада да излеза мъка. Кое си облече? Батуще и запада да излеза мъка. Аз викам, че отиде в Казмера. По едно време дойдаха комшите и вика, колата няма. Правилно, кът не да 3 лева за вино, обуваш батушите, палиш колата и заминаваш. Нищо, че не е твое. Ти вика, колата няма. И гледа ми го от завоя зима на вдясно тук, браче. С грамословна сила ви. Сега, Кръстев, само един уточняваш въпрос. Мощността на колите не се ли измерва в конски сили? Гледай, Ром, измисли нова мерна единица. С грамословна сила ви. Ние бегаме и не може да го стигнем. Как ще го стигнем? Пеша моли да го стигна. Е, как ще стигнеш грамословна кола, братко мой? Особено ако си без батушите, бе! Пеша моли да го стигна. Да, с батушите. Колко за колко? При такова описание съм сигурен, че главният заподозрян е вписан в отличителен белег Башуци. Да, с батушите. Как се казва? Тодо. Тошо се казва, иначе българското има Тошо. Ако българското му име е Тошо, то със сигурност индианското име е ония с башуците. Да, с башуците. Той скоро излезе за бара. Като гледам какви ги е свършил, май ще се върне пак там.